да разбереме, да усетиме, че това е за нас и че това е знакът на съдбата. Защото не да бъдем като някакви, така, както се казва много често, да удряме в стената с рогата си и виждаме, че тя не може да се събори. Няма как да се събори само с едни рога. Трябват, може би, много по-сериозни инструменти за това. Така че някой път трябва да дадем крачка назад и да знаем, че съдбата е подготвила нещо много по-добро за нас и което ни чака. И просто да проявиме това търпение, тази благодарност, тази смиреност, бих казала, смиреност и приемане, за да може да се случат нещата, които ние искаме в живота си. Да, това беше много хубава метафора с стената, много овенска такава. Категорично. Който обича да, независимо, той е решил, че от тук ще мине, може някой да отвори вратата, но той е решил, че ще мине през стената и така. Значи тая година, като се отвори врата, минаваме през вратата.